Много с мен, аз съм WizardBG и днеска започваме една игра, която се казва Bomb Edge. Атакуват ни. О, майко. О, лиле. Само съм гледал на клипова на тази игра, иначе нямам въобще на представа за какво става дума. Яко. Те и тук се набавят войници. Бахме акте войници. Вече имам армия. Тук още една лодка може да добавим. Добре, на нея ще сложим армия, аре. Имам тук и радара. Добре, слагаме тук войските. Изи. Ще директно да стрелям с това. То, разбихме ги, правим ги на DVI. Костюе, text you for driving you instant with you and the family. Окей, Викторе. Купи. Аз пак купи. Мислех, че тук се играе с купи. Да, явно се играе с медали, наистина. Тук трябва да дигаме тауъра. Не. Сега ще го дигнем тя, ама какво е това? Gold Storage. Ето тук ще бъде. Другото е... радара, да. За радара знам, че трябва да е важен. Ще го дам. Аз пък ще ги дам. Така. Кой ще да дигам? Опа, тауъра или... Не знам да ви кажа кое е по-важно. Ще дигнем това. Въобще. Не е важно. Така. Имаме войски. Кой е това? 5 джема. Так, я да видим. Добре. Бум. Бам. Бум. Фак, не мога. Текст филиас. Готово. Виктор. Явно тук се набавим с дърво. Я тук. Добре, явно има тауър. Не почти го свали. Явно тук ни дава безплатна армия, явно за това, ако е тренинг камп или нещо. Фак. Бързо е. Умира. Готово. Взехме това, ако е танхал. Да, генерал. Добре, разбрахме тук вече.
Умрява един войник. Ми втори левел сме, не е кой знае. А пак имам войници. Добре. Може да ми дават съвет за играта, между другото. Аре тук за 270 да видим. Съкровище. 23 джема. Come on here, добре. Добре. Кой е това? Get select this. Кое трябва да си? Добре, мисля, че трябва да си... аз го изключих. Не е трябвало да избера. Фак. Добре, айде тук. Да видим 360 експорта. Добре, битка. Атака. Така. Войника ми е умрял, трябва да сложа войника. Али, тук ще стана. Тук стана, просто... Тук ще е фейл. Позирам, ще е фейл. Добре, май ще е фейл, наистина. Не! Не е фейл. Сваляме го. То с трети левел снайпер брос. Пръстахме го. What do it speaking the peaceful... Добре. Така... Виктори. Ако искате да ви ги чета или не, ми кажете. 2000 мънита. Добре, сега трябва да съживя войниците. Първо тия медали за дигай на левел ли са за клас? Тук да реквест на армията. Няма да чакаме направо да даваме. Иначе имам доста. Може да ми кажете между другото... Не, тук ще чакам. Може да ми кажете между другото за какво са джемовете, дали да ги пазя или да си... Така си ги давам. Защото не знам. Добре, тук има мортър. Не знам мортъра опасен ли. Ще стрелям по мортъра с тия. Беше грешка, нали? Да. Мале. Движете се бързо мортъра. Спасихме се. Умри. Браво. Не е фейл. Браво на нас. Добре, може тия да не ги чета. Ако искате, че ми кажете дали ги чета или не, защото не знам важни ли са. Добре, доста дърво. Мисля, че имам фул дърво вече. Апгрейд. Да, това са апгрейд на добре. Имаме 2000 дърво максимума. Не може да вдигнем левел. Чакай, бе. To upgrade this field, Hendrik левел 2. Ама аз съм левел 2. Така както идея. Ще се дигна този тавър, ще нямаме всъщност някоя друга защита. Чакай, колко войника сме? Тук мисля, че може да реквестваме двама. Тук може да реквест... Не. Чакай, че тук могат ли да се дигат? Дали могат да се дигат тук тия? Да. Добре. Наистина, кажете, трябва да ми кажете спешно. Дали са за... Мога ли да добавя хора? Да, повече един труп мога. Ще ги чакам. Да огледам базата, добре. Тия дървета се махат. Тук може да купувам джемове. Тук с 2 минути се дига блит, мънита повече. Спирам с точки. Не знам диамантите всъщност дали да истина си ги правя. Трябва да ми пишете в коментарите. Какво е това? Нямам нищо. Порето е дълбоко.
Ти не се отблагодаряват. 17 минути. Сега става армията. Ще сложим кораба за апгрейд. Готово. Мисля, че не ехме почти всичко за левела си. Добре, си фукам диаманти, защото да мога да сдигна всичко. О, каквито е, бе. Цепена батка. Това не знам какво е, но повече пари ще ми дава. Добре, сега да направим една битка. Ето тук 460 най-ефтин.